Здравейте, пичове и мацки, аз съм ТРВГ и днес ще играем Critical Ops. С един загубен, който няма как да ни бие. Може би ще правя това, което във всеки клип правя за вас. Моите който вече го знаем какво правя за тях. И да се кашля. Не може да сме тим. И вече е поджури. Сега ще трябва да не сме тим. На тебе. Значи... Не влизай! Няма! И аз тогава ще джойна другите, не искам да играя с обърти. Къде си се каширал? Няма значение. Ако знаеш, а не иде към това. Ти къде мисля, че съм? Зад някой храст. Не разбира. Гледай го, това сега седи при мен и където хора ме следва. Голямо микс. Гледай го хора. Аре, влизай първи, ако умираш. Умирай. Това клип ще стане много тъп. Защо? Защото не мърдаме, защото не... Не мина от тук. Просто много зле. Аз да знам къде си. Не мина като пластици или нещо. Дами и господа, оня щях да го направя на дупчилка, но ни фанаха в гръб. Пробвах всеки сон. Много честно. То къде се каширал? За мен ли говориш? Да. Аз не съм се каширал. Аз си вървя насам натам. Оня те намери. Аз го намерих. Не мога да се фанеме и да се изкиваме, но яко. Ще се киваме в гръб тази игра. Много интересно. Оня леко. Като слаб. Да лучим много. Да, до това. Да, и двата в гръб.
И банк. Нашата банка. Лагвам за световно турне. Къде сме? Когато се едно му се разхожда по колата, така се... Ти си направи? Това че ти ми свърши патрона. Получава ли? И още как. Защото имам още 11 картинка. Много да. Айде, снайпи ми. Много е последното ми заминете и аз ги заминете просто. Сериозно. Се бях каширал на едно местенце си открих. Колко време седя под мене? Близо 5-6 минути целият клип. Целият клип и чака просто някой да... Оръжието ми е още тук. Ти къде си бе? Каширал ли си се? Да. Он е от кой джойн? От мене. Да. С помпата да такива. С помпа ли беше? Да. Хора, познайте тук с снайпери ви цепвам. Цепи ги. Кой ти спи? 38 кила вчера нападих със снайпера. Кой беше това съга? Бие ли ти се Соня, бе? Аз не го знам къде е. Он е на стълбите. Не е на стълбите. Там е. Но и аз съм там. Не си там. Що ми искаш да знаеш? Аз те снайпа. Тъпчо. Знам Саш колко си добър с снайпера. Не много добър съм с този. Ти не си добър с снайпера. Много те убира с този си ръжа. О, с този снайп не мога. С първия или с втория? С първия ще ви смачка. Ти виждаш ли ме къде съм? Бе? Не. Почти мъчих се да те оцел 5 часа. Кукшо ми не летяха към мене. Ехо, старам с снайп. И... Шуми ще летят. Много шуми ще летят с снайпа. Не знам, бе. Не само това да не ме Бях ти отстрани да ти. Аз минах по стълбите, бе. Какво случва е? Аз те видях, когато тръгнаш скачаш по уния стълби. Аз бях долу и ти не ме видя. Някой от мен. Какво случи, играта? Сериозно? Дай, да. Лайка, да.